80 години от съграждането на катедралния за град Пазарджик храм Успение Богородично. С изключително красивия стил и стойностен дърворезбени иконостас, храмът е възрожденски паметник на културата и е под закрилата на ЮНЕСКО. Същевременно е и най-почитаният храм в Пазарджишко духовно околие и е тясно свързан с историята на града. Той е духовно, културно и просветно средище за поколения пазарджиклии, жителите на града и околностите. Сега каня на сцената господин Тодор Попов за кратко приветствие. Официални гости са негово просвещенство Константински епископ Яков и господин Тодор Попов. Да, добър вечер на всички. Уважаеми отци, уважаеми отец Яков, скъпи съграждани, важен ден е днес, защото нашия храм бележи своята 180 годишнина, казвам нашия, защото за нас църквата Света Боговарица е от емблемите на града и всички се знаем като нашата си църква. Заслужава днешния ден да се замислим върху това преди колко много години и в каква конюнктура тогава нашите предци са направили така да се основат на най-важното, което тогава са имали, това е нашата християнска вяра. И след 100 и в тогавашните години, в онази конюнктура, при онези условия за живот, те са направили такъв голям храм. Без да имат помощта нито на държавата, нито на общината, нито на някакви богати спомоществователи. Само разчитайки на християнската си вяра и на усещането за общност, което те тогава са имали в тези години. И тази църква, която нашите предци са построили тогава, кой с каквото е могъл да помогне, виждате какъв вид има, колко е устойчива, колко е красива като фасада и като архитектура. Как е се хранила и всъщност тя е най-важен отпечатък, който са оставили нашите предци за своето съществуване в тези години. Затова хубаво е да се замислим как всъщност е толкова много години въпроса за нашата идентичност отново идва на дневен ред с оглед на всички събития, които се случват не само по света, но и в Европа, пък и в нашата държава. Затова тази годишнина е важна и с това ние да се върнем към корените си, да разберем и още веднъж да се дадем отговор кои сме, какво оставяме след себе си в крайна сметка, защото след 50 години или след 100 години никой от нас, едва ли някой ще си го спомня, но ще остане това, което ние сме оставили след себе си. Ще остане и видимото и невидимото. Видимото по делата, които сме сътворили, и по физическите неща, които сме успяли да се градим, но невидимото ще остане по това, как ние възпитаваме поколението, което идва след нас. Затова това са важни неща и ние трябва да им отдадем заслуженото и да се замислим върху тях. Днешният ден е един такъв ден, затова аз искам от сърце да поздравя всички отци, които са апостоли на вярата, да им пожелая да са здрави, да поздравя всички вярващи християни, каквито сме ние с този храмов празник, защото това е празник тази годишнина, и да ги уверя, че усилията моите и на целия екип, а и на цялата ни местна общност, защото ние сме еманация на нашата местна общност, ще продължат в това ние да продължаваме да помагаме на църквата, да партнираме с нея, за да върнем най-важното за всеки един от нас. Това е вярата, вярата в Бог, вярата в самите нас, в нашите възможности и в нашите християнски добродетели. Така че честит празник от сърце да се опитаме да бъдем добри християни. Това ще бъде важно за всички.
Благодаря ви, господин Попов. В концерта тази вечер ще вземат участие фолклорни танцови ансамбли, състави, вокални формации и хора от Пазарджик, Септември, Ветрен и село Мокрище. Нашата празнична програма ще започне с ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик с главен художествен ръководител Атанас Чолаков, диригент на хор на оркестъра Цанко Ненков, диригент на хора Иван Капалунова, хореограф Костадин Низамов. Те ще изпълнят на Мегдана тракийски танци, музика Цветан Цветков, хореография Петър Димитров. Пожелавам на всички зрители приятно гледане!